само на няколко метра от залата в алтара на Перперикон излезе тази чудесна сграда с алтар в центъра, който ни показва култовите функции, с ниши, в които даже видяхме как са стояли плочите с тракийски конници и с много елементи, които ни дават какви ритуали са извършвани тук, включително жертвоприношенията. Също така обаче, след внимателното разкопаване се оказа, че ние можем да видим и по-нататъчната история, вече след езическия период, как в 5-6 век тази сграда е превърната в жилищна, до нея са изградени складове, кухни и така нататък. И чак до 12 век е съществувала като една представителна сграда, но вече не като храм. Нещо повече обаче, различните дивани показаха и какво се е случвало тук. Във всеки случай през 10-12 век е особено интересно, когато явно, че тук е била резиденция или някакво наместничество на епископите на Ахридос, източните Родопи през средновековието, защото тук имаше една голяма концентрация на печати на епископи на Ахридос от това време, от 10-12 век. Така че разкриването на тази сграда ни даде много важна информация в две насоки. От една страна за ранната история на Перперикон, говоря за храма на Дионис, който ние търсим. Тази сграда е непосредствено свързана чрез проход с голямата зала с алтара, само на 10 метра от нея, както и за по-късната история, когато след приемането на християнството Перперикон става епископия. Един учебник по история бих казал. Споменахте тракийски конник. Колко често в Родопите се намират плочки с изображения на тракийския конник? Първо искам да кажа много доброто качество на релефа, което така ни показва, че той е правен в някоя хубава голямо ателие, не в Родопите със сигурност. Тракийският конник от 2-3 век са по принцип тези конници основно. Това е просто събрано на накуп всичко, което е било известно тогава за тракийската религия. Цялата митология е събрана в конника, герой, който е посрещан от богинята, виждаме го добре зад мен. По принцип в Тракия и в Северна България има светилища с дори стотици намирани такива конници, но в източните Родопи, центъра, около средното течение на Арда, те са изключително редки. Просто тук културата е друга, не случайно аз съм нарекал така малко популярна култура на скалните хора, защото тук ценностите са различни. Тук се центира върху скалата, но явно, че през 2-3 век в римската епоха, виждаме го от тази находка, тракийски конници вече са били използвани и те са обобщавали всичко за предишните тракийски вервания, включително за култа към Дионис. Има ли връзка между храма с алтара и ли е той храма на Дионис в Родопите с тази годишния храм, който намерихте античен? Последните 2 години са много важни в тази насока, защото ние проследихме фортификацията на Перперикон, която е специално направена във втората половина на 3 век по такъв начин, че да обхване с тая зала с алтара, която ние тълкуваме като древния, споменат от много антични историци храм на Дионис. Това ни показва неговото важно значение, за да бъде той съхранен при засилилите варварски нашествия в източната част на Римската империя. Но откриването на този втори античен храм, в който в момента ние стоим, е още по-важно, защото той ни показва пряката връзка между него и между залата с алтара. 10-15 метров проход, изсечен в скалите и по-късно по време на християнството затрупан съзнателно, запушен с каменни блокове, ни показва как тази сграда е комуникирала с залата с алтара. Виждаме, ако там е каменен алтар, направен още в дълбока древност, тук вече е един много по-съвременен алтар, направен от глина 15 см изхара. Така че по този начин ние хванахме още една брънка по отношение на доказателството, че това е един огромен храмов комплекс. Но не сме свършили, защото южно от новооткрития храм продължават колонади, продължават нови неща, които предстои да бъдат получени през следващата година. Открихте в този храм място, на което вероятно се е връзвало нещо. Кой е бил връзван за тези скоби и възможно ли е това да са човешки жертви? Това абсолютно не е трудно да го кажем в момента. По принцип всичко е възможно, ако вярваме на изворите. Но реконструкцията на това, което виждаме е следната. Виждаме алтара, непосредствено до него в ъгъла са издълбани улии, които са с наклон за оттичане на някаква течност, а в самия ъгъл има ограда, край която има каменни скоби, очевидно за завръзване на някакво въже. Наистина може да направим едно тълкование, че на този алтар, на който очевидно е пален огън, са правени и кървави жертвоприношения, т.е. принасени са в жертва животни. Не съм привърженик на човешките жертвоприношения, макар че в изворите да е споменавано и за човешки жертвоприношения при траките. Ако това обаче е ставало, това е било в някакви екстрени моменти. Още повече, че това, което ни откриваме от 2-3 век, от римската епоха, в което имаме сравнително добре
описано как авгурите, жреците при римляните са принасяли жертвите, как се е извършвало завързването, заколването на жертвеното животно.